покана. Сватба на 24 май 2025 година. Ние, Васил и Делка, каним всички роднини и приятели и познати на сватбата на нашите прекрасни деца Асен и Мария. Очакваме ви от 12 часа в град Стара Загора. Ресторант Версай. За вашето настроение ще се погрижат оркестър Кобра Пен. Брат Георги, кумове Костан и Делка и малката принцеса Помя. За лайфовете и видео излъчването Ачерко едно, как каме.